Инициатора на събитието са двама души, Стойко Даскалов и Йордан Ангелов. И са решили една прекрасна идея, т.е. изложбата се явява кураторска, защото с определен кръг хора поканени да участват в реализирането на самата идея. И така всички участници сме със специална покана. Фактически идеята, преди време бяхме говорили с Йордан Ангелов за смисъл, че кръга като форма, нали, някакси смисъл, че перфектната форма. В смисъл, че съвършената форма. Нали, това е познато на, нали, всички. Примерно, че кръга, нали, изразява съвършената форма, нали, едва ли не. И в смисъл, че и оттам тръгна идеята, съвършената форма, която изразява съвършеното съдържание едва ли не. И оттам тръгна идеята просто да направим някаква за нас просто тази форма е като някакъв носител. Съвсем по друг начин, значи де-факто квадратната форма е един вид предполага рамкиране, докато кръга до някъде е отворен. В смисъл, че въпреки че е ограничен, той не те ограничава някакси. Не знам как да го изразя. Но и до сега не бях правил кръг, за първи път ми се случва. И много ми харесва, ще продължава, ще прави и други кръгове. Темата е много благодатна, може много да се интерпретира, много да се говори, както в чисто така визуален аспект, така и в философски. За мен работата се казва Поезията на мама. Вече част от поезията, нали, беше този кейк, който всички дегустираха и надявам се, че им хареса. И така, идеята е с цитата, тръгнаха с цитата, че кръг всъщност ние имаме навсякъде около нас. И така с много сантимент, много така от спомени от детството, нали, когато мама е правила кейковете. Тя цял живот го е правила и реших да бъде един реверанс към нея. Нали, за целият труд, който обикновено, нали, остава така незабелязан на пръв поглед, но реших този път да го покажа по този начин. Тази работа се казва капан, тя е кинетична скулптура. Идеята е да има заигравка с зрителя, т.е. наблюдателя, зрителя, той да влиза в контакт с работата. Идеята е, капана всъщност представлява това черния плат и капана и целта е човек да стъпи, да си остави стъпката. А всъщност самото въртение е сиренството на капана и който иска може да стъпи, а другия камък е сложен нарочно. Ако на някой му дойде на акъла, че не трябва да изцапа, да има опция да стъпи и да го завърти. Чудесна е идеята, доколкото разбрах вчера, докато редихме, нали, идеята е да така има капан, че ако стъпиш на черното поле, т.е. ти влизаш в един вид в неговия капан. Ако стъпиш на воденичния камък и се опиташ да завъртиш колелото, тогава вече достигаш крайната цел. Тоест, за всяко нещо, като че ли има начин как да достигнеш до крайната цел, нали, без да изпаднеш в така, някакви препятствия. Просто спонтанно, не е подбрано според... Смисъл, че голяма част от тях и не работят този формат, нали? Просто и за тях може би нали, в момента просто експериментират, нали? Но спонтанно, не е по някакъв... няма някакъв критерий, да. И това е, да. Не знам, не е моя идея, но Стойко ми е приятел, отдавна ми говори за кръгове, че това е съвършената форма. И наистина, аз също доста време искам така да направя експеримент да рисувам на кръг. Проблема е, че по принцип
чисто такъв практически не продават в Бургас готови кръгове, брондирани, направени, от които да си купиш и да почнеш да работиш. Единствено в София ги има и са много скъпи, понеже самата вътрешна рамка е много сложна за изработка и много дига цената. И затова тук малко, нали, всеки е импровизирал. Примерно аз взех едно педиче, отрязах го в кръгла форма, опънах отгоре по-отново. Други, нали, има с такива като инсталации, като, нали, фрагменти, някои са взели от дъски, от такива неща, кой каквото е намерил, но няма значение, въпреки всичко, нали, са получили арт-обекти. И в един момент, като почнах да ги работя, много се вдъхнових, защото много ми допадна формата. Просто наистина това е една завършената форма на Вселената. Кръг. Провокацията, аз понеже така събирам мини такива камъни, разработвам една такава идея с малко повече такива камъни. И изложба кръг, тема кръг, самия камък си е кръгъл и така станаха нещата от само себе си. Предната творба пак беше с воденични камъни. Да, там вече малко по друг начин разсъждавах, но тук е по-хумористично е така тоест зрителя да погледне, да се запоинтересува, да каже, ама това може ли да се върти, не може ли, не. Смисъл не е само да стоиш да се зърцаваш и да си мислиш някакви работи, а да лека закачка да има с зрителя. Мисля, че изложбата е много естетска, добре подредена, достатъчно въздух има, за да се възприемат нещата. Аз имам фаворити. Една от работите на Стенли Вардев, на Станислав Вардев. Много ми допада кръга. На Стойко. Въобще всички не мога да отделя. Всички автори са представили перфектно и прекрасно. Любопитна е изложбата. Много е лична, всеки сам е решил и това е интересното, че е разнообразна. И в същото време естетска.